9 и 10, вие сте с тази сутрин по BTV, извънредно заседание в Народното събрание. Включваме оттам нашия репортер Елица Попова с представители на няколко от парламентарно представените партии. Добро утро! Добро утро от мен, колеги от коларите на Народното събрание. Веднага минавам към събеседника ми, господин Ивайло Мирчев от Демократична България. Добро утро, господин Мирчев. Реално това е първото заседание на парламента след тридневния маратон в избор на председател на Народното събрание. Ще успеете ли днес да се съберете и да преминете към важната тема за бюджет? Ами надявам се това да се случи. И наистина най-важната тема днес е бюджета и изслушването на финансовия министър. Надявам се на повече разум от всички политически сили в това отношение. Какво очаквате от бюджета? Някои казват, че това ще е изборен бюджет, че трябва да се внимава. Вие на какво ще заложите? В крайна сметка очакваме да се формира едно мнозинство на бюджетния разум, защото това, което Министерството предлага, е доста притеснително за нас, тъй като бюджетният дефицит е извън всякакви рамки, гарантиращи нашето влизане, например, в еврозоната. Това, което Демократична България ще настоява, е за бюджетен дефицит около 3%, за да можем да запазим шансове от 1 януаря 2024 България да бъде част от еврозоната. Никакво увеличение на данъците, запазване на данъците на същото ниво. Трябва ли да има редовно правителство, редовен парламент, за да се реализира бюджета? И разглеждате ли хипотезата, при която бюджета, просто приемате бюджета и се разпускате? Редовно правителство трябва да има и това е целта на всички избори, но това не трябва да бъде на всяка цена, защото разлома между политическите сили е много голям, в обществото също. Но бюджет трябва да бъде прият и е добре да бъде прият от Народното събрание, защото в противен случай е възможно да се получи едно надцакване на политическите партии, в резултат на което ние наистина да имаме огромен бюджетен дефицит, което да доведе до една дългова спирала, която гарантирам ви няма да се отрази добре на страната. Практически нивото на дълга към брутния вътрешен продукт може да достигне близо 50% след около 4 години, което ще бъде безпрецедентно, практически отвояване на външния ни дълг. Трябва да не го допускаме това нещо и трябва да има много повече разум и ограничения в харченето. Възможно ли е евроатлантическо мнозинство или мнозинство на еврото, както се изразиха и някои специалисти? Дали ще го наречем мнозинство на еврото, дали ще го наречем мнозинство на бюджетния разум, но трябва да има от такова обединение на партиите, за да не позволим наистина ние да излезем извън тези 3% бюджетен дефицит, защото това е правилото, откакто сме въвели валутния борд. В лоши времена бюджетният дефицит е около 3%, в добри времена ние да имаме бюджетен излишък. Демократична България ще направи всичко възможно да не стигаме до това, защото е опасно за страната, е абсолютно безотговорно. Още повече виждайки какви закани се раздават от някои политически сили за раздаване на пари на килограм, това няма да ни помогне по никакъв начин. Наш много важен основен приоритет е влизането на България в еврозоната. За да влезем бързо в еврозоната, трябва да имаме до 3% бюджетен дефицит. Само един последен въпрос и моля за кратък отговор. Вие не присъствахте на разговорите с контактната група и съответно с ГЕРБ. Само че оттам казаха, че така или иначе са се водили неформални разговори с вашите лидери. Нищо, че не сте ходили на срещите. Знаете ли нещо повече? И това, че някой е звъннал по телефона, не може да се нарече преговори. Нормално, когато някой извън невъзпитаните хора отговарят на едно позвоняване, но въпросната контактна група искаше да разбере нашите приоритети. Ние казахме нашите приоритети ясно. Те са ни написани телефон, в програмата. Не, написани са ни в програмата. Ние сме предоставили нашата програма. Ако те се прочели, ще знаят нашите приоритети. Но контактна група без никакъв мандат не е особено така сериозно. И това е част от стандартната пиар стратегия на ГЕРБ за обикаляне на истински важните теми. Добре, благодаря ви. А сега и към другата политическа сила от Продължаваме промяната. Днес ще има очевидно заседание на парламента, редовно, първо. Какво очаквате от изслушването на финансовия министър? Какво вие ще предложите да залегне в бюджета за следващото година? Да, днеска предстои да изслушаме служебния финансов министър и най-сетне да разбереме какви са параметрите заложени в този бюджет, който планират да внесат в Народното събрание. От първоначалните данни, които видяхме, които изнесаха от Министерство на финансите, се вижда един огромен дефицит, недопустим дефицит. Вижда се, че бюджетът е изготвен върху изключително грешна основа,
върху сбъркана макрорамка, върху занижени приходи и драстично увеличени разходи. И тук министъра на финансите трябва да отговори защо са заложени подобни параметри, дали държавата може да си позволи в този момент такива огромни разходи и защо приходната част също така драстично е занижена. Трябва ли да има, същия въпрос зададох и на господин Мирчев, редовно правителство, редовен парламент, който да изпълни бюджета, такъв какъвто ще го гласувате вероятно, или гласувате бюджета, разпуска се парламента, както видяхме, например, при актуализацията на бюджета в предходния? Със сигурност на България е необходимо стабилно управление. Трябва редовно правителство. Но, както каза господин Мирчев, не на всяка цена. Не трябва безпринципни коалиции. Това, което ще направим и ние от Продължаваме промяната, е да търсим подкрепа за реализиране на нашите 16 политики. Политики по вдигане на доходите, вдигане на минимална работна заплата, вдигане на пенсиите, увеличаване на данъчните облекчения за работещите родители и така нататък. Това ще е нашата роля на конструктивна опозиция и чакаме да видим ГЕРБ дали ще успее да съставят правителство. Само че хората вероятно се питат, 3 дена не можахте да изберете председател на Народното събрание, как ще се обедините около политики, свързани с бюджет? Като цяло, изборът, 3-дневния избор не е нещо лошо за страната. Обичам да казвам това, че ако изборът беше лесен, това означава, че статуквото се е събрал както винаги на тъмно и е взело решение. Относно бюджетните политики, има бюджетна комисия, където има експерти. Ще обсъдим всяко едно предложение. Нашите политики са изключително ясни. Ние ги обявихме още по време на предизборната кампания и това ще са нещата, които ще говорим. Със сигурност дефицит до 3%, не това, което ни се обявява от служебния кабинет, 6,6%. Не може да си позволим да влезем в дългова спирала. Влизането в еврозоната също е топ приоритет. Благодаря ви за това участие в тази сутрин по BTV. А сега, колеги, се връщаме за кратко към студиото. Елица, благодаря ти. По-скоро фокусирани върху числата, не толкова върху възможните коалиции и формули. Мнозинство на бюджетния разум, мнозинство на еврото. За това говори Ивайло Мирчев от Демократична България. Възможно ли е такова? Възможно е. Смятам, че сега в контекста на определени теми с сигурност в рамките на това Народно събрание ще се опитат все пак партиите да звучат някакси логично и разумно. В крайна сметка тази идея да се раздават пари на калпак, смятам, че не се споделя в голяма степен от политическите партии, въпреки изказванията, които имат. Така че по отношение на темата с бюджета, смятам, че ще има някакъв разум. Само че това, което ми прави впечатление, независимо какво се гласува, непрекъсто, нали, тези, които са в опозиция, казват, ето е новата коалиция, ето е новата коалиция. Много ще ми бъде интересно, ако ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България решат да бъдат този разум, нали, бюджетен разум, коалиция на еврото. Как ще бъде прочетено това? Нали? В контекста на тези, би ги приела дори като шега, някакви тематични коалиции, които се случват в Народното събрание. По-скоро другото, което ми е интересно на мен, е тези законопроекти, свързани с какво ще се случи с тези законопроекти, свързани с плана за възстановяване. Защото в публичното пространство непрекъснато се коментира темата, колко е важно тези закони да бъдат приети, за да бъдат получени следващите траншове от плана за възстановяване, защото това резонира в публичното пространство и хората очакват да бъде свършена някаква работа, независимо колко дълго ще бъде живота на 48-го народно събрание. Ако всичко е въпрос на пари, както и вие казвате, плана за възстановяване е свързан с пари, финанси, които буквално ще се инжектират в България. Общините чакат 6 милиарда. Може ли парите да обединят партиите? Айде така директно да ви опитам, господин Чуваков. И кои партии? Би могло да ги обединят, но си мисля също така, че от гледна точка на предизборната обстановка, популистския дух и раздаването на пари на калпак или на килограм, за което каза и господин Мирчев, за съжаление, поне част от политиците, може би не цели политически сили, ще ги мотивира да говорят. Трябва да кажем също така, за да бъдем максимално обективни и честни, че родовното правителство и специално Асен Василев към тях имаше упреци, че се води една доста щедра социална политика, може би не е съвсем разумна от гледна точка на... И тогава вече ясно очертаваща се кризисна обстановка. Така че като се говори сега за това, че трябва да има бюджетна дисциплина, че трябва да не се надхвърля, да се спазва тези 3%, които са изискването за влизане в еврозоната, все пак трябва да кажем, че отговорност носи в някаква степен и редовното правителство. Благодаря ви.